Има два вида игри в живота – крайни и безкрайни. Крайните се играят, за да бъдат спечелени. Те са като футбол. Имаш конкретни правила, конкретно място, на което играеш с конкретни играчи и целта е да бъдат спечелени. Ако някой печели, това означава, че има и някой, който губи. Безкрайната игра, от друга страна, няма финален рунд, няма трофей. Целта на тази игра не е да бъде спечелена, а да продължиш да я играеш. Например, живота, вярата, семейството, призванието, отглеждането на деца. Това е безкрайно. И когато играеш това, което е безкрайно, като крайно, всеки провал започва да те дефинира. Всяка изненада те плаши, сякаш всичко е загубено, защото започва да те дисквалифицира от това да спечелиш. Но ако осъзнаеш, че в безкрайната игра провала губи силата си, защото това вече не е присъда, а урок, несполуката не е края, а е част от пътя и неизпълнените очаквания не трябва да те оформят, дефинират, а често те са крачка към нещо по-добро. Ти не си тук, за да спечелиш живота. Ти си тук, защото живота ти е вече даден. Може би най-важният въпрос днес не е как да спечелиш, как да забогатееш, как да се превърнеш в най-добрата си версия, защото тези въпроси показват, че ти все още мислиш в рамките на крайната игра. Въпросът, който трябва да се зададеш е коя игра играя. И тук е най-важното, че Исус не дойде да спечели живота по човешките правила. Той не избяга от провала, не избяга от кръста, не избяга от срама, не го беше срам да се докосне до човешката мизерия. И точно там, където изглеждаше като пълна загуба според очите на света и дефинициите на крайната игра, той всъщност разкри най-голямата победа. Кръста не е края на историята, а е доказателство, че Бог ни кани да играем в Неговата игра, безкрайната игра. Исус Христос е единственият Творец, който облече тялото на своето творение, за да влезе в собствената си игра. Вечния облече временното и се подчини на закона. Така че отвътре в самата игра по един легален и справедлив начин да изкупи човечеството и да доведе закона до завършек. По един парадоксален начин, губейки играта според крайната дефиниция със смъртта и поражението. Той създава път към безкрайната игра на Божията благодат и вечен живот, чрез своето възкресение. Когато си повярвал в Христос, животът ти не се измерва чрез успехи и провалия с принадлежност. Ти не се бориш за да спечелиш, а продължаваш да живееш от победа, защото победата е вече спечелена. Христос воскресе!